Камерата работи ли? Готово ли е? Какво да чакам? Нямам време. Аз съм шибания Георги Чомпол. Ще ме снимаш ли тук или умряха ми макарите от студ? Айди и бани! От трепка. И ти не знаеш. Работим ли? Здравейте, аз съм Георги Чомпов, най-добрият полицай в нашия град. А сега колегата ще ви покаже компилация. Клипчета, заснети от патрулката, как гоня шибаните престъпници в моя град. Внимавай, ако ме гледаш. Следващия да не си ти. Защото ако си ти, ще те хвана. Аз съм шибаният Георги Чомпов. Разбрали? Давай, не го изпускай то. Ударих лошо. Чомпи! Само направо, само направо. Чомпи. Защо то ми Купър лети толкова много, е? Спин аут. Спин аут викам от негова страна, продължава само нагоре. То Мини Купър за говори толкова много. Какво направи, бе? Идва към тебе. Ух! Къде отива, бе? Жив съм. Добре. Той няма откъде излезе, май. Не, излиза. Не, няма. Има. Внимавай тук, внимавай. Споко, бе, споко. Какво прави, бе? Боска се. Не иска да скочи от тука. О! Скача. Ами, не е за дълго. Не, бе! Не да скача така след него, бе. Леко, Чомпов, леко. Не, бе, Чомпов! Ох, майко. Бързо, минавам отляво! О! Право го правят. Кайма. С дърма. Отмъстиш. Къде е това морков антибулмор? Спри! Леко. Дай, бързо. Спрете, господине! Под издирване сте, господине, спрете! Ще открием огън! Пуска нитро на тази малка бръмбазачина. Помощ! Много се разчекна. Обръща към тебе. Леко, не бе! Не бе, Чомпов, не такава. Не бе, не дей се блъска в него, наистина не дей. Не дей повече, стига толкова. Да. Стига, не! Стига. Викаш, че пак ще се забиеш в него. Господине, спрете, процедиране сте, господине. Имаме ли право на пит маневра? Имаме, как ще нямаме? Ма леко с твоята пит маневра, че къде знам каква е. Маневра. Не можем да му правим много висока скоростта. Не можем къде да му правим? Като на по-малка скоростта, до 130 км можем. Това е тъпото. Се засилвам в него и го засилвам още. Ти ръко да засилиш мене. Остана, бе! Бокс. Фиш. Тръгва. Мане. Чомпов, бокси го да е. Сега го блъскам, само да го хвана. Не. Сега, гледай. Пътища. Не, Чомпов, не. Стига, не се, не дей. Сега ще излети напред. Не дей. Полети с скоростта на вятъра. Не дей, Чомпов. Пътища. Чомпов.
Стига, бе, наистина. Не. Не. Стига, Чомпов, стига наистина. Брейк. Дай да ми напървичен. Дал съм. Да бе, друг път. Ти си по тавана още малко. О! Газ. Да бутна ли малко, да ти помогна? Колко повече? Твое дясно съм, внимавай. Оу! Виж го къде отива. Той е луто! Гледай го. Обърна се. Не се. Баба, тази въшка защо кара толкова бързо? Колата, после тизър ли ползваме или боен? Тейзор, тузер. Моята ни драпа догоре. Слизам долу! Блъскаме! Долу? Блъскаме тук горе на планината. Моята ни ще, кажи му да слезе. Как да му кажа да слези? Той като не иска. Ари, дай газа, бе! Абе, не става ли? Моята ни ще. Ма, качи се от друг път. На бента сме долу. Помощ! Да. На бенка ти, ама аз съм върта с колата. Пак се качва нагоре. Удари ли са? Да! Ма аз ще го удара. Горе сме, горе на планината. Иска да му блъсне, ама не му позволявам. Не мога, тя ми пуши колата вече. Блъскава! Бат, ти е малката бръмбърка. Сега ако не го засиля да го прата в града. Качих се. Идвай. Искам да го прачиш в града, моля се. В града. Върти се, тук иска да ме разчекне. Не му позволявам. Още малко, дръж. Ама тръбите ме спират, няма откъде да мина. Как така, бе, Чопов? Ти? Няма спирачки. Потаване майко, кълбета, кебабчета, кифтета. Ти си, бе, не ме виждам, бе. Гони ма, иска да ме блъсни. Скача ли ти? Дай, миличка, дай газ, горе съм. Къде си ви? Видиш на картата, идва, блъскам, Ето го. Ти кога ти пуши, бе? Скочих! Помощ! Ти скочи ти и аз скачам. Той къде е? Долу? Айде, моята кола отиде вече. Край. Аз се обърнах. Той пак се качва нагоре. Върта са по таван. Пак се качва нагоре той. Хубаво, ма моята кола вече пуши. Слиза надолу вече към пътя, май. Моята кола на жълто. Не мога спра. Да, слиза по пътя. Ама аз няма да оцеля тази кола. Вече му прави пит маневри, каквото е нужно. Що? Ето. Само не мен. Няма тя. Не, ще бъде това, но го обърнах. Виж го. Няма ми горило, никой му кажи да зарежим. Не мога, той няма да спре. Зарежим и да си оправя колата. Ма той няма да разреши, аз съм сигурен. Тогава го стреляй. Не, как ще става? Тя тази кола няма да оцелей до репил. Чопов!
Затворен, заключен. О, мозъка ба. О, брат, там не го такова захватиш, толкова много е. Останах тука. Ще я бутам до репил. Лошо ми. Идвам да бутам и да ходим на следващата къща. Качвай се в колата. Качвай се в колата бързо. Ай, сте си гледал Инстаграм, бе! Абе, какъв е този бар там цветен, бе? Да ни е... Ох, чакай, че много се завиваш. Ми сложи го, не. Ой. Леко тука! Стига, чакай. Още малко. Давай още, забутай! Силно! Не, такава е! Ляво, завей наляво, бе! Абе, наляво трака, репил. Ох. Долу към гаража трябва да слезеш, дясно сега. Ох. Ай, стига. Краде колата, да. Ще краде колата. Моля? Краде колата. Ако мини през мене, ще стане лошо! Пръстико! Не мога. Пази се! Не, Чомпов, стига. Чомпов, наистина, стига, брат, стига. Не на тос. Чомпов, престани. Чомпов, брейк, стига. Стига, Чомпов! Чомпов, едно. Стига, брейк. Минавам първичен, стига. Чомпов, не ме изпреварвай, стига. Няма да минаш първичен, престани. Бавно се движи! Какво да го направя? Чопов, що се блъскаш в удите, бе? Защо ти караш бавно? Ма той Заблъсна да те засиля тебе! не, къде отиваш? Ето виж, защото много изпреварваш. Той... Ако накарах тук да свие, бе. Виж го къде отива. О, лошо! Ако ме бутнеш, откривам огън. Какво правим сега? Аз сега ще ти кажа какво правим. Искате ли да дадем по една пора да пушите? Искаш ли да те изна? Пусти го, Чомпов. О! Стига, не, Чомпов. Чомпов, стига. Чомпов. Сбирги тези сирени, бе, човек. Чомпов, престани, Чомпов. Стига, бе, брат, стига. Брейк, наистина. Да, бе, оставам го. Ама стига. Минавам аз. Ти няма да минаваш. Стига. Чомпов, ще го загубим. Няма! Обърна. Бокс. Пусти го. Запушувай, нищо не казваш. Не, пусти го. Да го блъсна? Пусни го. Абе, Чомпов. Стига. Стоп. Брек. И много ти сега досък, честно ти казвам. Ама стига. Не мога го блъскаш така. Мога, аз съм живания Георги Чумпов, как не мога? Ама не можеш. Ще извърчиш. После я ще извърчиш. Аз съм с колан, бе. Не бе, брат, не по този начин. Засилвам се, няма спирка. Не. Чомпов, загуби го заради тебе. А, не е го. Чомпов, помощ! Сега Чумпов, помощ. Идвам. Чомпов, ама... Къде си? Отгоре на... Долу, не. Не виж къде сме. Абе има шардар, бе. Чомпов, къде си? Много другата улица, ама не мога да изляза. Ето, опитвам да изляза по някакъв... Изляза. Искам внимателно да караш. Ще излези пред тебе. Давай газ там. Бързо. Давай газ. Той Дарио тука и той един тука отиде и то...
Стига, бе, чо. Ох, Внимай тук как ще скачаш. аз внимавам, ти внимавай. То блъсна. Чомпов бавно, Чомпов. Ама той не кара. Не мога... Аз не го да кара. Добре, сега. Газ, господине, газ! Ох! Толкова шири, бе. Давай, ти минавай първичен. Кей сега колко правя. Не, Чопов. Карай бе. Стига. Малко стана. Тъй. Не мога. Как се заби? Пази се, засилил съм се, засилил. Чопов, тук за войни се засили. Маневра! Пак се завъртявай. Ари, помощ! Сега съм много. Само направо сме. Слезе надолу. Мали се ще ликни на глата. Залива наляво, залива наляво! Той е стълба, ма спря. Моята кола пак ще почне да пуши. Нищо чудно. Пази се! Чопов, не, Чопов! Стига, бе, Чопов, бе! Браво! Стига, не, Чопов! Чопов, не, Чопов! Сега! Чопов! Пак ти пуши колата! И после да пуши. Чопов! Какво правиш, бе? Ами, мислех, че ме излъже. Слиза! В дървото е! Ааа, кълбе! Знам, се обърна. По таван ли си? По таван ли си? Да, му ми пуши това колата, аз отивам да оправя. Не можеш, ако го правиш, не можеш да пресенеш голката пак. Не можеш. Не мога ли да взема друга кола? Не можеш. Бах, тъпото. Не ми тъпо. Пази се! Чопов, не бе! Слушай. Бандажи трябват ли ви? Не, на нас не. Вика, бандажи трябват ли ни? Чомпов, аз нямам гориво, отивам зареждам. Пиши сега в областите. Че след 30 минути има буря. Карай! Карам! Ама леко! Ти се... Отивам да зареждам гориво. Чомпов, не! Чомпов, стига! Моята пуши. Сега не мога ли да си оправя аз моята кола? Можеш, да, можеш вече. Отивам. Тука, бе. Там ли си остана? Верно ли там си остана? Дай газ! Ама, завивай по деде. Давай газ! Не така, бе! Обърни са! Абе, обърни се, бе! Аз си давам и газ за всеки случай, нищо ще не работи двигателя. Дай газ, дай! Чапо! Имаш спирачки, бе, човек! Нямам ти не плачка! Добре, как може да се напиеш, бе? Дай газ! Отнимам! Олива! О, припадам! Чопо!
Добре. Му отключите? Леко, включих. А, добре. Ти си идиот. Ама човек, теплата ми е тежка. Стига. Ма не мога да стигна сервиза. О, не мога с тебе. Отрепка, още ли гледаш и си седнал на шибания стол? Ставай, слагай си едни гащи и идвай да кандидатстваш за полицай в нашия град Балкан Сити. Тук ще намериш най-добрия екип, най-доброто обслужване на персонала в да не казвам къде и с тебе заедно ще патрулираме. Ще те науча на много тънкости. Заповядай, чакам те.